Доцент Григор Сарийски, добър ден, добре дошли, радвам се да ви видя в днешното издание здравейте, на предаването господин Сарийски. Здравейте, господин Колев, за мен удоволствие. Сега, днес бе връчен поредния мандат. Какво от утре обаче? Значи това, което очакваме от утре, е просто продължението на този така, последния етап от настоящия политически цикъл, защото не мога да си представя, че БСП ще успеят да формират някаква коалиция, а дори да успеят да я формират, тя в никакъв случай няма да бъде по-дълготрайна от сегашното правителство. Не бива да забравяме, че ние в момента наближаваме в един изключително турбулентен период. Виждате в момента какво става за цените, отчитаме рекорди, състоянието на хазната далеч не е добро. Така че дори да се формира коалицията, ще бъде изключително крехка, а при първия натиск и при първия натиск, да, такива се задават немалко, означава, че тази коалиция ще започне буквално да се тресе и да се разпада на съставни части. В този смисъл, според мен, най-разумният, най-адекватният ход би бил, нали, да се пропусне тази фаза и да се премине към етап на следващите избори. Защото при положение, че мнозинството, което формирате, е съставено от толкова много елементи, толкова много сегменти, всеки от които, нали, буквално оттеглива своя собствена посока, не може да формирате едно общо виждане за някаква политика и оттам насетне е трудно да стоите на каквато и да е турбуленция, дори и при най-малката. А както казвам, нали, още в края на лето, началото на есента, тия турбуленции ще станат изключително силни. Така е, но виждате, цените растат, хората се притесняват, а в същото време, така като че ли получаваме овации за ръст на индустриалното производство. Да. Икономически растеж, който е така доста сериозен. Ами, значи овациите, които ги получаваме, не знам дали си спомняте изказването на по-предишния ни премиер Бойко Борисов, беше в такъв стил, в момента, в който чуя congratulations Борисов, аз спирам да слушам нататък. Така че лично аз бих реагирал по същия начин, когато получаваме поздравления за ръста, който отчитаме. Защото данните, с които разполагаме, това е за първото 3 месечие на 2022 година, когато отчетахме 4% темп на растеж. Но ако направите сравнение между различните страни в Европейския съюз, ще видите, че България е на опашката с темпа си на растеж. Ние в момента сме една от 5-те страни с най-слаб темп на растеж и една от 5-те страни с най-висока инфлация. В този смисъл сценария стагфлация, за който с вас сме говорили нееднократно, е повече от вероятен в момента. С по-висока инфлация в момента са само Литва, Латвия, Естония и Чехия. Нали, по разбираеми причини, първите три страни, поради факта, че всяка слаба страна, всяка слаба икономика, която влезе в еврозоната, рано или късно почва да плаща цената за това, макар и не моментално, но винаги този момент идва. Когато сте в заведение, накрая пристига човек и ви представя сметка. Непрекъснато говорим за рецесия. Може ли да бъде избегната тя при нас? Ами това е нещо изключително трудно, защото България е особено енергийно зависима икономика. България е най-силно енергийно зависимата икономика в целия Европейски съюз. С вас сме имали повод да го коментираме. И на фона на сегашните събития, на фона на предстоящото ограничение на доставките на газ и на фона на нарушаването на сигурността в тези доставки, най-вероятно българското производство ще пострада. Само мога да ви дам няколко примера. Един от примерите, погледнете каква е запълнеността, да речем, в Чирен. Значи ние, при положение, че трябва до началото на зимния сезон да запълним, а до началото на отоплителния сезон да запълним над 80%, това е по директива на Европейската комисия. А ние имаме 33-34%, това първо. Второ, цената на газа, който се намира в момента в Чирен, беше направен един слаб. Оттам беше изтеглен газ, мисля, че при 106 на мегаватт, а беше нагнетен два пъти по-скъп, даже два пъти нещо при 220 на мегаватт, което означава, че когато от тук насетне започне да се черпи газ, той ще дойде на много по-висока цена. Тоест, Комисията за енергийно регулиране ще трябва те първо да си преразгледа цените. И на следващо място, не на последно място, топлофикацията. Ако си спомняте, първоначално имаше искане от топлофикациите за увеличение с 330% на цената. Да. Като след това понижението, което имахме от 330% на 30%, не става заради по-евтин газ, защото газа, който получаваме в момента, е по-скъп, а просто заради смяна на методиката. Но смяната на методиката не е нещо, което може да ви докара евтин газ. Тоест, рано или късно вие се изправяте лице в лице с реалните разчети. За да го кажем по-конкретно, беше направен разчет с доставки от Газпром, които вече са прекратени, така че от тук насетне този разчет ще бъде направен на нова сметка с доставките, които в момента ще можем да ползваме, а те са втечнен газ, който е някакво
кола на трета по-скъп. Така че от тук насетне предстои доста сериозно увеличение и на топлофикация. Водоснабдяването също трябва да бъде по-скъпо, тъй като там един от ресурсите, основните ресурси, това е газ. Непрекъснато се повишава цената на кубик вода. Значи трябва да имате предвид, че първо водоснабдяването не може да се справи с големите проблеми с отечките. Да. Ето Софийска вода, да речем, бяха поели обещание за 20 и няколко процента загуби. Те са в момента почти два пъти по-високи от тези, които бяха поети в споразумението. На второ място, самото снабдяване с вода на много места, старата инфраструктура просто беше разрушена. Беше оставена да се амортизира и беше разрушена. Така че възстановяването на водоснабдяването изискваше поставянето на помпи. Тоест този процес стана много по-енергоемък, отколкото беше онази система, която получихме в наследство от лошия комунизъм. Това е причината за това поскъпване, което виждаме. Добре, ако обаче не бъде компенсирана цената на електроенергията, високата цена на бизнеса, сигурно цените ще скочат неколкократно. Значи цените ще скочат и без друго, защото този таван, който беше определен от 250 лева на риза бизнеса, когато започнете да получавате ток, който е по-скъп, а той ще бъде по-скъп, нали, тъй като ние сме на една обща енергийна европейска борса и когато тока започне да скача някъде в Европа, лека по лека това води до увеличение в цяла Европа, нали, тъй като винаги имате прехвърляне на такива наличности, които са от дестинации с по-евтина наличност към такива, които имат търсене при по-висока цена. Това, което ще се получи от тук насетне, е, че ние ще трябва да компенсираме за тавана на цените, който беше сложен върху бизнеса. Единственият източник, това е бюджет. Да. Проблемът на бюджета е, че основният източник на приходи в бюджета, това са българските граждани. Някъде около 1/6, да речем, се внася в бюджет от корпоративен данък. Всичко останало идва от косвените данъци. Нали, основният приходоисточник, това са косвените данъци. Данък добавена стоеност, акцизи, мита и така нататък. Нали, това е нещото, което плащате без да разберете в магазина. Така че ние ще плащаме тази цена, но просто няма да го виждаме като сметка за тока или като цена, която е цена на производител, а ще бъде отразена в крайната цена в магазина. Добре, и на фона на всичко това ние говорим, че трябва да ускорим преминаването към еврозоната. Значи Европейска централна банка в конвергентния доклад го каза съвсем ясно. Имате проблем с инфлацията, имате проблем с бюджетния баланс, така че много трудно ще стане тази работа с приемането в еврозоната. Така че първо Европейска централна банка започна да бие отбой, така да го кажем. Нали? Някак той окоръжителен тон започна да се оттегля на заден план. На второ място виждаме как страните, които са извън еврозоната, са все по-малко охота гледат на този процес, нали, на присъединяване. Хърватия сега влезе? Хърватия е единствената от всички страни членки на Европейския съюз, които са извън еврозоната и които наистина така върват по този път. Всички останали страни, като изключим България, нали, за което положението е така меко казано разкрачено, всички останали страни нямат никакво намерение да влизат, като Лев Качински, нали, който е лидер на управляващата партия, каза, че това би било вредно за Полша. Да, го кажем, да, точно така. В Полша каза, че това би било вредно и всеки, който лобира за влизането в еврозоната, означава, че служи чужди интереси. Така че от тук насетне ще наблюдаваме все по-голямо раздалечаване между идеите на еврозоната и стремежа за приобщаване на нови и нови страни и желанието на страните, които са извън еврозоната, да влезат вътре. Поради много проста причина. Значи, за да може да укрепите еврото като проект, на вас ви трябва все по-голям и по-голям ресурс. Значи, това е като една сграда, която ерозира, която се разпада, нали, в която самата носеща конструкция тя ерозирала. Вие трябва на практика да препостроите сградата или основен ремонт да направите, който ще ви струва толкова скъпо, колкото самата сграда. Това е скъпно мероприятие и нито един от участниците, които са извън еврозоната, не желая да поема сметката на останалите. Защото влизайки вътре, ще трябва да поемете сметката наравно с тях. Обаче възможно ли е сега при евентуално ново правителство да се направи една основна ревизия на приоритети от предни правителства и да се така умотаем още повече? Значи ние сме много омотани, защото като гледаме приоритетите, обикновено всяко правителство идва с заявката, че на него всичко му е приоритет. И в крайна сметка се оказва, че нищо не му е приоритет. Да. Само погледнете да речем структурата на подпомагане. Сега покрай ръста на цените, така наречените антиинфлационни мерки, това, което беше предприето като действие, ни повече ни по-малко означаваше местене на пари от един джоб в другия. Защото парите в хазната пристигат от всички данъкоплатци и помощите се раздават на абсолютно всички, нали, без да имате някакви критерии за дискреция.
което означава, че по този начин напомпате цените и просто хората остават с илюзия, че ви им помагате, но ефективно подпомагането го няма. Защото за да имате ефективно подпомагане, трябва да подпомагате онези прослойки, които са най-уязвими. При нас тази дискреция няма. Това беше основната цел и с намаляването на данък добавена стойност, но както виждате... Въпросът е, че когато намалите общо данъка, вие по този начин давате на всички. Тази отстъпка да. Я давате на всички. И освен това, намаляването, само си представете, намалявате общо данъка върху хлебните изделия. Тоест, имате хляб, който е супер скъп, който се потребява от хора с високи доходи да. И ефективно нямат нужда от подпомагане. Но намалявайки ДДС-то на хляба, който е по-скъп, вие подпомагате тези хора с много повече пари, отколкото възрастният човечец, който отива и се купува, да речем, веднъж на два дни един хляб. Така че нали, политиката на правителството в областта на подпомагането беше изключително сбъркана. Тя е контрапродуктивна. И оттам насетне може да говорим за всеки един приоритет, който правителството си поставя, тъй като когато се говори, че нашия приоритет е образование, здравеопазване и така нататък, когато имате всички приоритети, означава, че вие нямате нито един. Добре, да кажем няколко думи и вашият коментар за планът за възстановяване и устойчивост, за който напоследък се говори много, но като че ли не се виждат някакви конкретни резултати от това? Резултатите ще ги видим, но малко по-нататък. Значи, това е като тютюнопушенето. Нали, човек не вижда ефекта след първата цигара, но рано или късно започва да усеща. Нали, това как означава не може ли, да че ще има туморно образование някакво? Най-малкото да го кажем тежки хронични заболявания, защото плана за възстановяване, огромната част от инвестициите в този план са насочени към озеленяване на икономиката. Да. Това означава скъпа енергия, това означава трансформация на производства и да ги правите в един период, в който и без друго имате криза, особено сред давността на доставките, означава две неща. На първо място, че вашите производители ще загубят конкурентоспособност, защото, нали аз ви казвам, ние имаме 3.5 пъти по енергоемко производство, което означава, че всяко колебание на цената на енергоисточниците ще се отразява в много по-висока цена на крайния продукт. Тоест, ние ще реализираме по-малко продукция, което означава забавяне на заплатите, което означава фалит на предприятия и така нататък. На второ място, това означава все по-активни действия на така наречените работодатели пред държавата, за да искат пари, което означава, че държавата отнекъде трябва да ги вземе. Тя не може да ги вземе от друго място, освен да увеличи данъците, което означава забавяне на икономическия растеж. Да, прочетох нещо интересно, не знам дали е вярно, затова ще ви помоля да го коментирате, че много фирми вече получават пари от държавата, за да намалят производствата си. За да намалят производствата ли? Да. Защо така? Опасявам се, че не разбирам заглавието. Нали, възможно е някой да прави оценка на косвен ефект, но за получаване на пари за намаляване на производство за пръв път. Подпомагане, да. Хайде, не е пари, да. Да, подпомаганията, нали, те са обикновено свързани, да речем, с COVID, те са свързани с ръст на цените на енергията. Няма вариант, при който да ви подпомага за намаляване. И на мен ми стана много странно и затова ви питам. Може би в самия текст на новината Има ли според вас рецепта за справяне с инфлация? Тук в България, според вас? Значи рецептата за инфлацията, хубавата рецепта за справяне с инфлацията е точно като при цигарите, винаги с задна дата. Нали, за да се справите с последиците от тютюнопушенето, просто не е трябвало да започвате да пушите. Разбира се, има варианти поне частично да се изчисти човек и според мен варианта специално в България, нали, трябва да се премери към някаква доста по-разумна фискална политика, защото наливането на пари общо в икономиката води до увеличение на цените и това е ефекта, който виждаме в момента. Ние имаме 16,9%, нали, последния индекс, който беше отчетен инфлационен, нали, което означава едно продължаващо ускорение на темповете на цените. Българска народна банка преди два дни излезе с един нов анализ и очаквания за състоянието на икономиката до края на тази година. И виждаме, че те повишиха прогнозите за средногодишната инфлация до над 14%. Ние в момента имаме средногодишно 9%, което означава, че инфлационните темпове ще продължават да се ускоряват. Според мен основната тежест ще бъде през зимните месеци, за да можем да достигнем до прогнозата, която е зададена. Разбира се, тази прогноза е с много условности, нали, зависимо от страшно много събития, които могат да повлияят и в едната и в другата посока. Но при всички положения рисковете в момента са именно в посока на увеличаващи цени на обедняване на населението. Само погледнете, между другото, достатъчно показателно за стандарта на живот на населението, анкетите, които проведе НСИ. С вас сме коментирали анкетата, която беше проведена края на 2021 година, според която се оказа, че едва 6% и нещо от българите могат да се справят със своите доходи и не се налагат да предприемат някакви мерки, за да компенсират ръста на цените.
Сега, преди по-малко от месец, тази анкета беше повторена, за да се види какво е състоянието през първото тримесечие на 2021 година. И познайте какво. Този въпрос беше отпаднал. На негово място имаше въпроси, като чувствате ли се самотен и не знам какво. Чисто и просто, защото отговорите, които ви дават хората, показват, че това, което ви показва статистиката, а именно за 2021 година, статистиката показва, че българина реално е забогатял, тъй като доходите са нараснали с двуцифрени темпо, инфлацията е 3% и нещо, това просто не кореспондира с усещането на хората, с това, което се случва с джобовете. Не знам дали има нещо вярно в това, което излезе напоследък като информация, че хората, които имат ипотечни кредити, може би трябва да помислят как след няколко години ще продават жилищата си. Значи, при ипотечните кредити казусът е много особен, тъй като трябва да кажем две неща. Винаги, когато имате увеличение, т.е. корекция на лихвите, това означава по-скъпо обслужване на кредита. Защото, знаете, кредита се сключва обикновено не е на фиксиран процент, а имате някакъв основен лихвен процент или някакъв индекс плюс надбавка. Което означава, че когато тези индекси, те върват в купон, всички индекси върват заедно, с малко закъснение един от друг, но когато имате увеличение на тази база, плюс надбавката, означава, че вашия кредит започва да става по-скъп кредит, който вие сте изтеглили, да речем, при 3%, ще трябва да го обслужвате при 3,5%, при 4% и така нататък. А то не е малко. В Съединените щати имат един доста интересен показател, който е обслужване на стандартен ипотечен кредит, който от началото на пандемията до сега се увеличи вноската, цената на обслужването се увеличи някъде с около 70%. Така че това е нормална реакция на пазарите, нормална реакция на поведението на тези параметри, за които говорим, в ситуация като сегашната. Ние все още не сме достигнали до този период, тъй като щатите започнаха по-рано с покачването на лихвените проценти. Европа се забавя все още. Първото увеличение се очаква да бъде евентуално в края на юли, като ще бъде със съвсем плахи стъпки и се очаква до началото на следващата година да достигнем до проценти 7, което не е нещо, което ще се отрази кой знае колко върху джобовете на хората. Оттам насетне е много интересна реакцията на Европейската централна банка, тъй като има два варианта. Единият вариант е да продължат да увеличават лихвите, за да се справят в крайна сметка с инфлацията и да нормализират този пазар. А другата възможна реакция е на фона на кризата, която се задава, да решат пак да ги охлабят, което ще означава още същото. Да. Тоест ситуацията тотално ще излезе от контрол. Същото нещо и за Федералния резерв. Просто те върват с доста по-така изпреварващо спрямо Европа и това беше причината долара да стане толкова скъп. При тях в началото на следващата година се очаква лихвата да достигне някъде около 4% основната лихва, при нас 1,5% в Европа. Да. Показателите въобще не са розови. Не са розови. Ако си спомняте как се развиха нещата 2007-2008 година, някак ураганът тръгна от Америка и започна да се разпространява нататък по света. В момента има абсолютно същото нещо. Американската икономика за първото тримесечие отчета отрицателен темп на растеж, минус 1,5% приблизително, а в момента за второто тримесечие имат един експресен показател, който е GDP Now и който е нещо като предварителна оценка на предварителната оценка за БВП, което показва, че най-вероятно през второто тримесечие ще имате пак отрицателен растеж, което е дефиницията за рецесия. Тоест, рецесията е на практика факт в Съединените щати и е въпрос на време да се случи в така останалите точки. Добре, аз пак ще се повторя да очаква. Ще има ли според вас някакъв ръст в индустриалното производство? В индустриалното производство, по принцип, в момента ние отчитаме ръст. Имаме ръст на индустриалното производство, имаме ръст на крайното потребление. Според мен обаче големият проблем е, че голяма част от това, което се произвежда, не се продава. Вижте данните за първо тримесечие на брутния вътрешен продукт. Там показателя, който има най-голям темп на растеж, това е бруто образуване на основен капитал, който е 30%. Но самия капитал намалява. Да. Тоест, тези 30% се получават от увеличените запаси. Така че има продукция, която се произвежда, която се отчита като брутен вътрешен продукт и индустриално производство, но просто не се продава. Както имаше, ако си спомняте на шкумбата в един от скетчовете, произвели сме толкова обувки, че можем да обуем французи и испанци взети заедно, ако ние се навият да ги носят. Горе-долу това е ситуацията в момента. Причината, разбира се, е инфлацията. Просто винаги, когато имате ръст на цените, имате забавяне от една страна на потреблението, а от друга страна и самите производители така изчакват да могат да реализират част от продукцията си на по-високи цени. Очаквате ли добри времена след съставянето на евентуално нов кабинет или ще продължим? Значи,
Ние имаме страшно много неща, които са натрупани, натрупани напрежение. Първо, състоянието на хазарта далеч не е светущо. Само погледнете данните, които са до април, до май, ние имаме забавяне на плащанията. Горе-долу върви с месец, месец и половина назад. И това състояние, което отчитаме, тези излишъци, нали, това не се дължи на друго, а просто на обстоятелство, че хазната, Министерството на финансите, не си плаща на време сметките. Когато дойде новото правителство, тия плащания чукат на вратата. И рано или късно тая сметка трябва да бъде платена. Тоест, правителството, което ще дойде, и служебното, и следващото, което ще бъде през зимата, редовното правителство, ще трябва да се справят първо с проблема липса на пари. На второ място, имаме много ниска събираемост на данък добавена стойност. Ако погледнете данните, да речем, към края на май, данък добавена стойност от сделки с стоки и услуги в страната се увеличава някъде с под 1%, 0,5%. 3 милиарда и 600 за миналото 5 месече е 3 милиарда и 600 за сегашното, което означава, че има едни несъбрани пари. Тоест, правителството, ако не положи зверски усилия, за да може да набави тези пари, то ще се види наистина в изключително затруднение да може да покрива разходите, които от тук насетне само ще растат. Защото виждате, говори се за въвеждането на нови COVID мерки. Това означава, че ще трябва да имате нови компенсации, които не са предвидени и така нататък. Тоест, очаквани много тежка есен и тежка зима. За нея ще говорим в следващи издания. Много ви благодаря за днешното гостуване, господин Сарийски. Аз благодаря. И сега е време за реклама.